Здравейте хора, днес ще ви разкажа кратката история, която горе-долу си изгубих копчето, още го търся. Тъй да, нека да започваме така. Бях в училище, 5 час, не, 6 час бях и тъма ни свършва математиката, която е 6 час, после имам физическо. И ни казват, проверете си по чиновете. Аз проверявам, нямаше нищо. После се прибирам. Не си бях заредил копчето доста време. Не доста време, сигурно 1-2 дена. И си казвам, сега малко да си засичам време. И не го намирам. После си казвам, сигурно съм го забравил в училище. И те обикновено, оставят забравените неща при шкафа на учителя. И няма го и там. И сигурно моят приятел тогава му каза, нали ми го е виждал, никой не ми го беше виждал в класа и моят приятел ми казва, сигурно чистачките си го взели. И тук вече идва леко спешна част и го питам, ти си мислиш, че чистачките могат да редат купче на Рубик? Те да не са някакви бързаци. Аз си го представих и да беше малко странно. Но както и да е, цялата история е, че горе-долу на половина съм се загубил ганкопчето, което беше много качествено. 356М. Можете да го чекнете в интернет. Моят приятел, човека, който пита дали ми го е виждал, също така има същото копче. Аз по мой спомен си бях проверил починал, обаче за момента копчето е изгубено и си играя с реда едно. Тук ли е? Не го намирам, но за момент си реда е това ганкопче 2 по 2. 3 по 3 мойо копче. Съжалявам, че този шорт беше толкова, ако ще не шорт, съжалявам, че това беше толкова кратко като и тъпо клипче, но е за тези, които разбират какво е да си загубиш наполовина копчето. Говоря за кюберите. Тъй да, който иска да се абонира. И този канал вече отива горе-долу към кюбинг. Ама не съм сигурен. Subscribe. Чао.